стая Кокопелченца, ние сме Будните петели, аз съм Хараламби Христов, а това е баба Венера. Днес аз ще трябва да избирам между две неща. Да бъда затворен в килия тъмна 7 дена, без вода, без храна, освен кашкав ориз, който ми го дава от шимпанзе. Някакъв много кашкав ориз, нещо от сорта. Или трябва да съм в килия и там да имам 24 часа да ям морска краставица, чисто жива, да я изям. С шипове. С шипове. Те. А вие какво бихте избрали? Пишете долу в коментарите. И не забравяйте да Изнасилите лайк бутона и да си намажете шаците на subscribe бутона. и на камбанката. И да активирате камбаната. Така. Елате сме. Вие сте от агенцията за изборите? По-специфично. Вие ли сте Мармоля и Люли? Да. И дойдел съм, знаете ли за какво? Избрах горилата. А сам? Нещо записки не трябва ли? Записки не са нужни. Добре. Ти как си? Ми топ съм. Зверския корал. Вие като мани портокал. Що е то? Не мога да кажа. Морковена пръчка? Добре, почакай тук. Добре. Това да го отваряме? Отваряй го. Чипси си? Може ли чипси? Добре. Благодаря. Време и за спонсора! Чудите се откъде взехме тези уникални роби. Те са от нашия магазин и може да използвате промокод. Внимай, не си удреш някой пръст. Обратно към мен! Напред. Напред го ведал. Enjoy! Краставица са отминали път. Can you blow my whistle, baby, here we go.